Здравейте, банда, това е Комери. Това е Комери Клуб подкаст, изданието за световното първенство, което ще разведе Сашо, защото не се е прибирал вкъщи от 1-2-3 дни. Тук правим подкасти. Така, значи, пичове, това е свръхбързото турбо издание на подкаст. Аз съм Иван Кирков. Румен Петков. Александър Радински. Така, пичове, отваряме бета, отваряме да видим какво става. Тук има проценти. Фаворити за спечелването 14,2% са Бразилия, след това Германия, след това Аржентина. Аржентина и Германия няма станат. Аржентина и Германия няма да станат. Аз Германия мисля, че може да стане, да не стане. Пичове, най-интересното е, че аз съм привърженик на Англия. Заебахме бързото говорене, а? Шансовете Англия да спечели световното първенство, според тази класация, са по-ниски от на Япония. Какво? А? Япония има 2% шанс. Англия е, реално, по принцип, 1,9. 1,9 реално е справедливо за Англия. Япония има повече процент шанс, отколкото Англия, бе, човек. Как е възможно това? Вкарва и 100 лева за Англия. Човек? А? Къде го гледаш? Най-последната страница. Добре. Колумбия, така, кой мислим, че ще стане световен шампион? Кой има, мислим, че ще стане всеки световен? Да си каже един отбор. Добре. Да не е да се колебая между 2-3. Аз ще кажа кой искам и кой... Да, добре, да, всеки да каже кой добре иска и кой ще добре стане. Давай, давай, Сашо. Искам, наистина искам Белгия. Белгия, добре. Ще стане Бразилия. На Бразилия мисля, че стане. Иване, ти? Дай ти първо. Аз искам Англия. Добре. Защото винаги съм за Англия. Но според мен може би Германия ще стане. Или Бразилия. Факт. Така. Значи, айде Германия. Айде само няма да кажа. Да, много, да, не, да, Сашо. Да, вие, давате, да, от сега. Вие давате най-големите фаворити, че ще станат, да, световни. Аз смятам, че няма да станат най-големите фаворити. Египет. Но аз само отново съм за Англия, която има 2% шанс. Нека си го кажем, ще загубят 300 лева най-вероятно и от това световно първенство. Но както и да е. Но смятам, че да стане световен шампион, смятам, че няма да бъде някой от първите два. И смятам, че няма да бъде Франция. Смятам, че няма да бъде Испания тази година. И смятам, че един от двата възможни варианта, това е Аржентина и Белгия. Смятам, че може, аз бих се може малък отбор за първи път, не знам дали в старите периоди сигурно е имало такива, но... Аз бих се накефил Аржентина да станат. Аржентина или Белгия. Това са за мен... Аржентина много време не се става. Реалните... Но аз бих се изкефил заради месец, смисъл. Може би 86-та. То всъщност май Марадона. Марадона последно шампион. Между другото, 86-та са забранили да се събличат, да се разменят фанелките играчите, за да може да не се показват гърдите по телевизията. Между другото, Белгия имат 3,8%, което мисля, че е твърде нисък процент. Мисля, че за играчите на Белгия те трябва да имат поне 5-6% шанс да спечелят. Франция, не знам, просто не вярвам в силата на Франция да стане световен шампион. Макар че това, че вдигнаха нали, отбора им ПСЖ, че го вдигнаха на такава класа, вярвам, французи, че може да доведе до национално вдигане също така. Разбираш ли, въпреки че нямат французи. Както Реал Мадрид и Барселона по някакъв начин вдигат. Ти говори за след време. След време, да, да. Да видим за златната обувка. Златната обувка, чакайте само да ми видим. Какво мислите за моето предположение, че няма да бъдат двата най-добри отбора, най-титуловани? Ами, то реално Аржентина, също, Аржентина и Франция са... Мисля, че Бразилия, Германия, Аржентина и Франция са най-големите фаворити. Това са четирите фаворити. И след това вече по-надолу, с някакво отделение, са другите там, Белгия... За Белгия, какво мислиш? Саш каза, че искаш Белгия, много Испания, да бъдат. Много, защото ти казах, това е отбор, който играе много готин футбол, млади са, всичките са много добри, нали, сравнително млади, но... Добре. А не, кои казахме, че бъдат... Има един проблем. Аз не вярвам. Никога не е ставал световен шампион отбор с треньор чужденец. Да. Така ли? Да. А той от кога има треньор на Белгия? Две години, само не, една, по-малко, две. Мисля, че... За квалификациите ли го взеха нещо? За квалификациите, те са две години квалификациите. Ма не от началото май. Да.
То кой им беше? Вил Моц ли им беше? Никаква идея. Те имат двата поколението и не могат да случат. Вярвам, че ти трябва поне 2-3 години с един отбор, за да го направиш. Добре, както и да е. Дайте да видим най-големите неочаквани обрати. Коста Рика мисля, че е най-големия обрат. Мисля, такива оверачивърс, не? Оверачивърс. Марокко. Не, че ще станат. Румбата казва Марокко. Аз не вярвам. Марокко пък е най-долу. Марокко е тук в тази табличка, последния отбор. Аз мислям, че Коста Рика и че Сенегал ще бъдат такива апсетори на нещата, които се случват. Възможно е Иран. Иран също са в някакъв възход в момента. Хърватия, забравих какво я пуснахме. Хърватия има колкото Англия шанс да спечели представителство. Е, няма тази класа като Англия. Англия колкото и нали, не са силни както преди, но все пак са си по... стабилен отбор са тази година. Класа над Хърватия са. Добре. Хубаво, Сашо, кой смяташ за теб, че ще бъде най-голямата изненада на това световно? Ми, ние пуснахме Сенегал. Сенегал. И кой още пуснахме? Коста Рик. Ами, да. Един от двата отбора, зависи това... кой им се а падне. А кои ще се издънят жестоко? Кои ще се издънят? За мен имам някакво чувство. Германия никога не се е дънила, не мога да го кажа. Имам някакво чувство. Германия са влизали в финалната четворка 2002-а. 2006-та, 2010-та, 2012-та, 2014-та и 2018-та. И 2018-та. Имам някакво чувство, че Германия ще се издани. Испания и Португалия. Бих се радвал Португалия, но едно, то няма, те нямат в групата, която се срещу. Марокко, да се Иран. Те не са за подценяване, 0,6%. На 8 на финалите кой ще се издани? За мен добре, хубаво. Благодарим ви, пичове, че гледахте. Това е Comedy Club подкаст, изданието за световното първенство. Кой играч смятате, че ще остане след това световно като... Breakout Star ли? Breakout Star, да. Ами, възможно е този на Сърбия малото нападател, че Живкович? Не беше? Как беше? Тимо Вернер. А кой ще бъде най-голямата звезда? Звездата на Неймар. Световното. Човека, за който всички ще говорят. Ти вярваш за Неймар. Да. Аз не знам, нещо ми е... Да, антипатичен, но... Световното трябва да играеш достатъчно мачо. И да играеш в добър отбор. Лесна група им е на това. Като Меси, който ще бъде шампион, да, между другото. Ще на Бразилия им е лесна групата, може да вкара доста голове, отбора играе за него. Е, това е тъпото, че в лесната група ставаш голмайстор най-накрая. Да. И отбора играе за него. Същото ще е, може би, като с Германия. В смисъл, с нов млад нападател, който е добър наистина. Около него с опитни играчи, които са сработени. Тимо Вернер може доста да стане. Да те чуя тебе само. Здравейте, как сте? Ужас ли? Много ли зле? Ужас, ама горе да остава. Помислих, че е изключен, щях да умра. Аз не съм говорил кой за какво. Ти само ти говориш, Иван. Окей, пичове. Благодарим ви, че гледахте. Гледайте този подкаст, който ще го правим през цялото световно. Обичаме всеки ви. Ден чао 5 подкаста.